В този епизод на Ум без шум ще направим една кратка практика и ще поразсъждаваме малко повече. Ще си дадем няколко минути да си спомним нещо важно. Сега поеми бавно дъх и издишай спокойно и дълго. Често живеем така, сякаш имаме време да наваксаме. Сякаш животът е дълъг списък от неща за отмятане. А всъщност той е кратък миг, който се случва само веднъж. Повечето от нещата, за които бързаме днес и ни се струват жизнено важни, няма да имат значение след време. Някои дори още след седмица. Но докато бързаме за тях, животът минава. И ние нямаме време да се насладим на хубавите мигове в него. Нека опитаме тази практика. Стъпка 1. Спиране за миг. Спри за момент. Не физически, вътрешно. Представи си, че гледаш живота си отстрани. И си задай този въпрос. Това, за което бързам в момента, ще има ли значение, когато си спомням живота, който съм изживял? Не отговаряй веднага. Нека въпросът остане. Стъпка 2. Осъзнаване на мига. Истината е проста. Докато мислим за следващото нещо, пропускаме това, което е в живота ни сега. Не усещаме момента. Не го изживяваме. Само преминаваме през него, като машина. А животът не се преживява на скорост. Той се усеща, когато си вътре в мига. Стъпка 3. Изборът. Бързането не ни доближава до смисъла. То просто ни доближава по-бързо до края. Истинският смисъл не е в това колко сме свършили, а в това колко сме били присъстващи. Колко пъти сме били тук, вместо в мислите и тревогите си. Сега си задай още един въпрос. Ако животът е кратък миг, как искам да го живея? На скорост или с внимание? Това не е въпрос, който се нуждае от отговор в момента. Това е въпрос за посока и за избор. Поеми още един бавен дъх. Издишай, сякаш не бързаш за никъде. Запомни това усещане. Запомни тези споделени разсъждения. Можеш да се върнеш към тях, когато почувстваш, че пак живееш на автопилот. В Ум без шум ще намериш още такива паузи за осъзнаване, за забавяне, за връщане към живота, преди да ни се изплъзне. Продължи деня си, но днес на малко по-бавна скорост и с по-голяма осъзнатост.